Здравейте, хора! Добре дошли в чисто нов епизод на Майнкрафт. Нека да започваме така. Днеска ще играем Майнкрафт и ще правя поредица. Ако това видео събере 5 лайка, ще правя поредица. Между другото да знаете, така че се абонирате за канала и лайкнете видеото. Така, сега име на света. Името много ясно е така. Оцеляване и създаваме света, приятели, така че да почваме. Между другото, да знаете, че на Лаблок нямаше епизоди, защото само изгъсваше камерата и не можех да снимам. Играта само ме изхвърляше от играта и реших просто да спра. Да, приятели, сега вземаме дърво и започваме. О, не има пчели. Ако ги ударя направо, ще ми разбият канчето. Така. Взехме. За първа стъпка си направим крафтинг тейбъл. Готови сме да съберем малко от такова бърза, сега ще събираме. Защото за мен бързата е доста добро дърво, въпреки че на някой най-гадното, за мен си е добро. То събрахме нужните цели. Кокошки. Добре, че не паднах тук да се отъпам нека. Така, време е да взема айрън. Аз па айрън, желязо. Камък. Приятели, вече не знам какво говоря. Що поставих това купчета тук? Така. Пръчки ми трябват. Взимаме си едно такова и сега почваме. Раз, два, три. Хора, между другото, във втори или в третия епизод ще си направя къща. В първия епизод малко ще направим други неща, но да. Все пак важното е, че ще направим нещо. Може да почне да строим къщата, но не се обещал да я направим. Цялата да я завършим. Защото първо ни трябва храна. Защото човек без храна никога не трябва да има. Режи. Особено в Майнкрафт, защото ще пукна от глад. И да, приятели. Прасенцо. Идвайте. Иди пътеките. Дали тук да ни е къщата, приятели? В тази селска съборетина. Така, приятели, болен съм между другото и кашлям. Ако се питате защо кашлям, това е защото съм болен. Колко... Кой е? Опа. Хайде, един стаклия, бе. Пещ.
Сега тук си имаме 2 стъка моркови. И да правим си малко такива да си въоръжим, защото все пак сме прота. И трябва задължително да сме въоръжени, защото ако не сме въоръжени, още от сега да си казваме чао. Ще не убия 300 000 зомбита. Така, приятели, между другото, ето и е основата на моята къща. Може да я видите. За сега се получава добре. Ето какво съм направил. И да. Събрах между другото доста бреза. И сега се оправям тук. Правя си нещата на къщата. Хоп. И да, приятели, като цяло, ето, сега ще я довършим. До тук я довършихме. Сега слагаме това и сме готови. Другото нещо, което сега трябва да направим е всичките ни боклуци да си ги оставим ето тук. Вижте какво съм събрал общо. Ходих до некъде към доста, да не казвам общо, защото доста такива намерих. Така, сега тук си правим място за честовете. 2 честа, така да е по-скоро да е такива. И сега слагаме абсолютно цялата бреза, защото ще правим и подземна стаичка. Това значи отдолу още една. Между другото, тези дървета бреза са равни на 1 милион, между другото, забравих да ви кажа. Сега слагаме това и това тук. Не знам колко много ме харесва, ама от направим. Важното е, че имам доста неща и ще си ги използвам, когато ми потребват. Сега печката. Ето тук. Не бе! Защо съм толкова прост? Тя печката тук, аз да го слагам. Хоп. Ей да, приятели. Са. Взимаме го това. Идваме ето тук. Първо си направим ето това. Пръчки. Сега друго лопата ни трябва. И трябва ни малко пясък. За стъклата. Ето там отгоре ми е къщата. Но сега, приятели, трябва да намерим малко пясък. И, приятели, между другото, да знаете, че ще продължа в следващият епизод на Майнкрафт. И благодаря ви, че останахте до края на това видео. И ако ви е харесало, задължително оставете по един още лайк. Даже трябва да съберем 5 харесване, за да направя поредица, така че бързо лайквайте и се абонирайте. Чао от мен!